Нов ръст на острите заразни заболявания отчитат от здравната инспекция в Шумен. През изминалата седмица са регистрирани общо 118 болни при 98 за предходният период. 81 са установените случаи на грип и остри респираторни инфекции и отчетената заболеваемост е над 105 на 10 000 души. Няма нито една регистрирана COVID инфекция. Продължава да нарастват случаите на скарлатина 11 срещу 6 за предходната седмица. Двама са диагностицирани с вирусен хепатит. От здравната инспекция съобщава и за един случай на бактериален менингит в Шумен. От справката на РЗИ става ясно още, че и тази седмица са регистрирани ухапвания от кучета. Случаите са два. По един в Шумен и в село Илия Блъсков.